Госпожо, как се казвате ви? Райме. Откъде сте? От Вемогеля. Имахте проблеми с краката? Да. Колко време? Година и 7 месеца. Ходихте ли някъде? Ходих по лекари. Какво ви казвах? Възпаление, засегнат нерв, радоклют и никаква файда. Година и 7 месеца. Добре. Преди малко ви прегледах аз. Да. Показах. Казах, че краката се изкълчи. Да. Направихме една процедура. Да, отпуснаме веднага. Какво става с краката? Добре съм. Не ме боля в момента. И мускулите не ме болят. Кой ще повярва? Аз повярвам. Как са краката? Добре са. Какво да кажем на хората? Да се надяват сам тук да дойдат. Тук да идат? Да. Добре, това вие го казвате. Да. Благодаря ви много, госпожо. Благодаря ви аз. А иначе прегледа беше ли точен? Да. Всичко? Да. Доволна съм? Да, доволна съм. Добре, благодаря ви, госпожо.